Ами ги това ще почнем точно след 2 минути. Елай, телефон. Аз не искам да взема отгоре, защото няма да виждам. Иначе отгоре става. Едното си беше! Вижте мене как ми се вижда. Вижте мене как ми се вижда. Ама ми се вижда много добре. Али, сега не видя дали те кафе. Май Силвия пък казва Димитър Кирязов. Кои? Димитър Кирязов и Силвия Капрязова. Не знаеш кои са? Димитър Кирязов играе малката до филма. А Силвия Спаска. Силвия Спаска. Май ще открият филма. О, това е много яко. Това не е третата част. Искам да ти кажа нещо отдавна. В смисъл, познаваме се отдавна и искам да ти кажа, че ми е много приятно, когато съм с теб. Ти си ми да. В смисъл, лично